Здравейте, аз съм Антон Груев, вие сте с предаването на Bloomberg TV България Футуризъм. Днешния епизод основната ни тема е дигиталната трансформация на здравеопазването. Знаете, всяка седмица по това време дискутираме фундаментални теми за живота на хората след 5, 10 или 50 години. Днес мой гост е Георги Къдрев, съосновател и изпълнителен директор на Imaga Technologies и Kelvin Health. С него ще си говорим за дигиталната трансформация на здравеопазването, кои са най-съвременните дигитални решения в здравеопазването и кои аспекти от здравната система могат да бъдат подобрени чрез технологични решения и как ще изглежда секторът в бъдеще. Преди разговора обаче няколко водещи теми от света на науката. Новаторско клинично изпитване показва обещаващи резултати при лечението на тежка астма. Моноклоналното антитяло бенрализумаб може значително да намали зависимостта от лечение с високи дози стероиди. 300 милиона души по света страдат от астма, като 5% от тях имат тежка форма на болестта, което налага използването на високи дози стероиди със съответните рискове за здравето. Бенрализумаб се бори с имунните клетки, които причиняват възпаление и демонстрира изключителен успех по време на проучването с над 200 пациенти. Цели 92% от участниците безопасно намаляват инхалаторните стероиди, като при над 60% от тях нуждата отпада изцяло, а близо 90% от пациентите остават без обострения. Изследователите обаче подчертават, че тази ефикасност е специфична за тежката еозинофилна астма, като подчертават значението на персонализираните подходи за лечение, основани на подтипове астма. Резултатите са в съответствие с препоръките за намаляване на стероидните дози при пациенти, реагиращи положително на имунни терапии, като отбелязва значителен напредък в грижите за астмата. Ново проучване използва изкуствен интелект и 3D изображения, за да разкрие уникалните индивидуални характеристики на повърхността на човешкия език. Изследването се фокусира върху двата вида рецептори, наричани папили, с които усещаме вкус и допир. Използвайки модели с изкуствен интелект, обучени върху микроскопични сканирания на над 2000 рецептора от 15 индивида, проучването постигна 85% точност при прогнозиране на видовете папили и успешно картографира техните позиции върху повърхността на езика. Трябва да се отбележи, че точността на индивидуалната идентификация достига 48% въз основа на една папила. Констатациите предлагат безпрецедентна представа за биологичното разнообразие на езиците, което може да помогне за определяне на хранителните предпочитания. Резултатите показват и как нашите усещания за вкус и допир се различават и ще помогнат за разработване на здравословни алтернативи и рано откриване на рак на устната кухина. Екип от китайски и сингапурски учени е създал полимерен филм, който може да се използва за свързване на биологични тъкани с електронни устройства. Изследователите отдавна се опитват да създадат такъв материал, който може да свързва изкуствени крайници с тялото или за устройства, които контролират органи като пейсмейкъри. За сега основният проблем е имунната реакция на организма. Екипът е създал полимер, който може да се обвива около продукти, подобно на пластмасово фолио. Новият полимер обгръща материал и при досег с вода. След това те са разработили електроди и са добавили два слоя от електропроводим метал, който изолира материала. Полимерът е бил изпробван само в лабораторна среда, но има потенциал за голям брой употреби в медицината. Мисията на НАСА – изследване на източниците на минерален прах на земната повърхност, кръстена накратко ЕМИТ, създава първата по рода си цялостна карта на минералите в районите на източниците на прах на Земята. Основното значение на мисията се крие в нейния потенциал да подобри значително климатичните модели. Разпръскването на минерали в глобален мащаб от ветровите течения влияе върху климата, като поглъща или отразява светлината и по този начин влияе върху атмосферните температури. Обширният набор от данни на ЕМИТ, състоящ се от милиарди проби, надхвърля мащаба и детайлите, предоставени от предишни данни от приблизително 5000 обекта. Това богатство от информация дава възможност на учените да усъвършенстват климатичните модели и да получат по-задълбочени познания за сложното взаимодействие между минералите и климата на Земята. Пока!
по-късно в предаването ще се върнем към някои от тях. А сега е време за разговор с Георги Къдрев относно дигиталната медицина. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Какви тенденции бяха обсъждани по време на срещата на върха за климата COP28? COP28 като цяло е най-голямото събитие, свързано с климатичните промени. Аз имах удоволствието да съм част от националното представителство там. За първи път България имаше така наречения павилион, заедно с доста други страни от целия свят. Реално темите, освен енергетика, въобще по-ефикасно оползотворяване на енергията, производство на храна, транспортни методи, включваше и темата за здравеопазване, която мен лично и колегите ми ни вълнува много. Има най-различни тенденции в това здравеопазването, как влияе на климата и как се влияе от климата. То, за съжаление или не, се влияе много от климатичните промени и с различните катаклизми, които се случват, с различните популации от патогени, които почват да присъстват по-често. И как може, какво може да направим ние, подхождайки по различен начин от различни аспекти към това да е по-ефикасно и по-достъпно за всички участващи в системата на здравеопазването. На практика всички живи хора имаме по един или друг начин достъп със здравната система. А кои са най-съвременните решения в областта на дигитализираната медицина и част от които със сигурност обсъждали там? На практика дигитализацията в здравеопазването съществува почти откакто съществува концепцията за дигитално. Първоначално се променят процесите във връзка с въобще документиране, архивиране на информация, извличане на някакви статистики. Въпреки това все още дори и в ден днешен няма достатъчно стандартизиран начин, по който се работи с медицински данни. Дори в една голяма група от болници, да кажем, в щатите, те ако са придобили три различни вериги и са ги консолидирали, обикновено работят по три различни начина с данни. Но това са дори в известен смисъл по-тривиалните проблеми, които съществуват. Като цяло здравеопазването, една от темите, които много ни вълнува и това, което правим с Kelvin Health, е насочена точно в сферата на диагностиката и на прецизната диагностика и на ранната и достъпна диагностика. Тъй като, за съжаление, в много аспекти здравеопазването ни все още е реактивно. Когато човек има проблем, което, за съжаление, обикновено тялото ни дава индикация сериозно за проблем, чак когато едно състояние е много напреднало. Ако може да имаме превенция, това помага за ефикасността на здравната система, тъй като са нужни много по-малко инвазивни процедури и, разбира се, шанса за пълно възстановяване на пациента или близо до пълно възстановяване е много по-голям. Има най-различни технологични подходи как може да се адресира диагностиката. Като цяло в световен мащаб, дори и в много добре икономически развитите страни, има проблем с наличието на специалисти. И съответно, ако живеете в отдалечен район или ако живеете в район, в който логистиката не позволява особено честия досег до доктор, независимо дали лекар-специалист или общо практикуващ лекар, цяло се получава този вид натрупване на проблеми, които стават много по-сложни за решаване на по-късен етап. Съответно, в последните 10 години активно се работеше как може съществуващи методи, например за образна диагностика, като рентгеновото заснемане, като ядрено-магнитния резонанс, да се асистират от технологии, така популярния изкуствен интелект, който да помогне в разчитането им по-прецизно, не да замести лекаря, но в голяма степен да облекчи неговото натоварване или пък да помогне в по-редките или в по-специфични случаи да се хване проблем, който иначе би бил пропуснат. Тази тенденция се развива и продължава да се развива. Нещо, което ние всъщност с Kelvin Health направихме, е, че използваме една не толкова развита, така наречена модалност за заснемане на образи, именно термографията. Т.е. да се прихваща не структурно как се отразяват, например, рентгеновите лъчи, а функционално какво става в тялото на база топлинния му образ, който е директно показателен за състоянието на кръвоснабдяването в тялото, локално. Не говорим за температурата, която си мерим под мишниците. Буквално в различните зони на тялото ни има различна топлина. Това показва възпаление или други процеси? Или... Да, общо взето това ли е има... метода на работа? Да. Има сравнително ограничен брой фактори, които влияят на кръвоснабдяването в човешкото тяло, съответно и на топлината му. Най-така честия е някакъв вид възпаление, независимо слабо или силно, винаги има някаква промяна в топлината. Друг е въпрос тя доколко е забележима, още по-малко с тактилно, т.е. с напипване. Много често хората са ни питали, не може ли просто да пипнеш колко е топло едно място. По принцип можеш, но ние нямаме тази чувствителност към топлина или поне не я развиваме.
Така че възпалението е нещо, което увеличава локално температурата, тъй като с кръвта идват повече клетки на имунитета и хранителни вещества, които да помогнат за справянето с тази битка с причинителите на възпалението. Друг много сериозен фактор, който може да води до увеличаване локална температурата, е онкологията. Самите канцерогенни тумори, за да растат, те растат доста агресивно и те са едно от най-добре свързаните с кръвоносната система звена. Тоест, те смучат, профански казано, много кръв, за да растат. Съответно, локално се увеличава метаболизма, достъпа на кръв и оттам и температурата. В другия край на спектъра, ако имаме намалена температура, може да имаме или някакъв спазъм, например се изхвърля, да кажем, малък камък от бъбрека. Бъбрека прави спазъм, за да го изтласка, но това изтласква и кръвта, която е в района. Съответно, там става по-студено. Аз лично имах такъв пример 3 седмици след началото на проекта ни, преди вече повече от 3 години. И не на последно място, всъщност това, върху което в момента сме се фокусирали, е така наречените съдови проблеми. Най-често периферна артериална болест. Това означава запушване на кръвоносните съдове, в частност на артериите на краката. Дали пълно, така наречената тромбоза, по която има почти пълно непропускане на кръв, или стеноза, някакъв вид отлагания по стените на артериите, които намаляват пропускливостта, съответно достъпа на кръв към периферията. Покажете ни всъщност това устройство, за което стана дума преди малко. Всъщност устройството е доста портативно и достъпно, буквално както го нося и сега в джоба ми. Тук има една термокамера, която прихваща топлината на тялото и не само на всеки един обект. Ние, разбира се, сме специализирали в посока човешко тяло и температура на човешкото тяло. Тя се прикачва към телефона ми и буквално може да видите, ако насоча към лицето ми, към крайниците ми, как се виждат различни температурни зони. Това е напълно нормално. Тази палитра, която ние използваме, е релативна и тя не означава, че червеното е проблем, означава, че то е просто по-топло, просто е по-топъл регион, от останалото. И това е напълно нормално. Всъщност ние търсим аномалии в това. Да кажем, ако очите ми не са по-топли от носа, има някакъв проблем. Или ще ми е много възпален носа, или няма да имам достатъчно кръвоснабдяване към очите. Въпреки че технологията може да е приложима въобще и за четирите групи аномалии, за които споменах, възпаление, онкология, спазми или проблеми с кръвоснабдяването, в момента сме се фокусирали изключително много на последната група. Искаме да минем през целия процес на одобрение и да имаме официално медицинско устройство. Като термин медицинско устройство не означава тази камера, а означава целият комплект или понякога дори само софтуера, който анализира съответните данни. Този софтуер автоматично ли предава данни към медицински център или какъв е, или просто те се качват се в система, докато има достъп до специалистите? Вероятно в различни етапи от развитието и приложението на проекта ни ще е по различен начин, бих отговорил различно. В момента стартираме с достъпа на лекари-специалисти до тази термална камера и нашия софтуер, който да анализира този образ буквално на място. Когато дойде един пациент, който има някакъв вид симптоматика, но има нужда от по-бърз триаж, т.е. по-бързо да се разбере какво му има, дали заради някаква спешност, дали заради недостиг на специалисти, голяма нужда на голяма група пациенти да бъдат прегледани, или за спестяване на някакъв вид ненужни инвазивни изследвания или неточни такива, тъй като, за съжаление, пациентите с диабет са едни от най-изложените на рискове от осложнения при съдови проблеми, а те много често имат съдови проблеми, тъй като диабета води до такива. Много от неинвазивните методи за диагностика са не добре работещи за пациентите с диабет, а пък инвазивните са инвазивни, скъпи и носят други рискове, например за бъбреците, което също много често е патология налична при пациенти с диабет. Така че ние анализираме на място и показваме резултат на лекар-специалист, на база на който той вече да си вземе финално диагностично решение. Някакъв момент обаче искаме това да е инструмент, достъпен и в ръцете на общо практикуващите лекари, за да могат да правят много по-широк, да го наречем дори популационен скрининг, особено на групи пациенти, които са изложени на риск.
Нека след малко да се върнем на популационния скрининг. А сега прекъсваме разговора в студиото, за да ви покажем развитието в друг аспект на медицината. Учени работят върху модел на роботизирана ръка, която се контролира от диафрагмата. Невроинженерът Силвестро Мисера от университетът Сант Анна в Италия и неговият екип изследват възможностите за подобряване на човешкото тяло и познанието за него чрез използването на носима роботизирана ръка. Изследването е част от проекта Third Arm, насочено към разработването на носима роботизирана ръка, която да помага при изпълнението на ежедневни задачи и при мисии за търсене и спасяване. То се фокусира върху наблюдение на движението на диафрагмата за успешно управление на допълнителна ръка, което на практика дава на здрав човек допълнителен роботизиран крайник. Резултатите показват, че допълнителните ръце могат да бъдат контролирани в голяма степен и е възможно да се използват едновременно с биологичните ръце. Мисера подчертава, че основната мотивация за контрола на третата ръка е за да се разгадае нервната система. Като предизвикват мозъка с нови задачи, изследователите се стремят да научат повече за способността му да се адаптира и да улеснява ученето. Тези знания могат да бъдат приложени при разработването на помощни устройства за хора с увреждания или на протоколи за рехабилитация след инсулт. Изследователите са създали виртуална среда, за да тестват способността на потребителя да контролира виртуална ръка, използвайки движението на диафрагмата. Изследването включва колан, който измерва движението на диафрагмата, слушалки за виртуална реалност и симетрична ръка с 6 пръста между биологичните ръце. Участниците бързо се научават да контролират допълнителния крайник, като контролът на диафрагмата се оказва интуитивен и независим от биологичните крайници. Проучването също така успешно тества управлението на диафрагма с действителна роботизирана ръка, която се удължава и се прибира чрез гъването и отпускането на диафрагмата. Учените са проучили и възможността да се използват закърнелите мускули на ушите като алтернативна стратегия за контрола на допълнителен крайник. Това предполага потенциални приложения за рехабилитационни протоколи при лица с двигателни недостатъци. Устройството е тествано върху 61 здрави лица в рамките на повече от 150 сесии. Това изследване представлява значителна стъпка отвъд традиционните подходи, насочени към възстановяване на човешкото тяло, като се преминава към увеличаване на човешките способности чрез носими роботизирани технологии. Господин Къдрев, докъде според вас ще стигнат тези технологии и в какъв времеви диапазон? Аз съм много вярващ в способността на изкуствения интелект наистина да променя индустрия и начина по който ще се случват нещата. И това, което току-що видяхме, е много интересно, много интересна разработка. Евентуално ще бъде и валидирана финално. Смятам, че малко или много човечеството с този технологичен прогрес би трябвало да живее доста по-спокоено от към здравна гледна точка живот. Това все още не е така. Технологиите в голяма степен не са навлезли в тази степен, в която биха могли да навлязат. Разбира се, регулациите са един фактор за това, с плюсовете и минусите, тъй като все пак те имат етичен и научен аспект. От друга страна, като изключим, може би, бързото валидиране на COVID-ваксините, доста други технологии и препарати и терапии си минават по стандартния дълъг цикъл на одобрение, което е важно за здравето на пациента. От друга страна, забавя малко темпа, с който се усвояват иновациите, специално в сферата на здравеопазването. Къде е баланса между все пак необходимостта те да бъдат валидирани достатъчно в достатъчна степен и все пак скоростта, с която те се въвеждат? Мисля, че балансът би могъл сравнително лесно да се научка. Основният проблем идва от това, че много често тези технологии навлизат доста бързо и съответно регулаторните органи, които са свикнали да работят с по-старо поколение технологии, изисква известно време да наваксат и да разберат всъщност за какво по същество се говори и се прилагат по-стари правила, които са били валидни преди, но сега изгубват смисъла си. Като всяка административна работа, това изисква някакво техническо време, за да се изчисти това разминаване в скоростите. Преди да видим видеото за роботизираната ръка, вие говорихте за популационен скрининг. Това ли е следващата стъпка в развитието на тези технологии? Като цяло, нуждата от превенция, за която споменах кратко и малко по-рано, според мен и според колегите ми е много голяма, тъй като ще се повторя, но наистина просто да дам една статистика. Преживяемостта над 5 години, т.е. 5 годишната преживяемост при пациенти с рак на гърдата, ако той е хванат на
стадий 1 е над 96%. А ако е хванат на стадий 4 е под 28%. Нали? Това чисто като загубени човешки животи, а и като разходи за здравната система е огромен. Така че да се работи в посока превенция, според мен е много важно, за да се случи това. Разбира се, много хора казват, това е отговорност на пациента, но има много ситуации. Има така реченото сандвич поколение, например, жени, които се грижат за възрастни родители и деца едновременно и развиват в модерното ни общество някаква кариера. Стресът е доста голям и времевия натиск. Та, ако превантивната грижа, в частност и през така наречената първична помощ или общопрактикуващи лекари, е налична, има достъпни методи и смятам, че технологиите могат да дадат такива, смятам, че това би помогнало доста. Ние виждаме и една малко по-дългосрочна визия, в която всеки един от нас има такъв тип устройство или умна система, която да може дори без някакво конкретно действие да извършва пациента, просто когато е с част от дрехите му, тъй като дрехите са топлинен изолатор, да. Но когато част от дрехите ни са свалени, дали под формата на, че влизаме в банята или в спалнята, да може камерата да заснеме и софтуера да прихване някакъв вид аномалия. Без да има нужда от това устройство да се носи като часовник, например, каквито вече има. Да, точно така. Без да има нужда да е някакъв вид носено устройство, без да има нужда и експлицитно да се казва за стани тук да те снимам, без да трябва да се ходи до личния лекар, поне за някои групи състояния, да можем да прихванем проблеми, свързани с онкология, потенциално рак на града, въпреки че тя е така най-противоречивата област на приложение на термографията, тъй като има и капсулация на туморите, която пък изолира топлината понякога, но други възпалителни заболявания, автоимуни, като ревматоидния артрит, различни видове спазми, сепсис, неща свързани въобще с глобални промени в тялото, биха могли доста лесно и неинвазивно и пасивно, но проактивно, с грижа и мисъл за превенцията на пациента да бъдат прихващани. В какъв период си представяте, че ще се събуждаме сутрин и ще получаваме такъв здравен бюлетин, личен, точен и навременен? Сега опасно е може би да го получаваме ние лично, ако той не е достатъчно ясно дефиниран и може да породи някакъв вид прекалени притеснения. Но може би и личният ни лекар или наблюдаващия ни лекар-специалист, ако сме на някаква терапия, да го получава. Мисля, че е възможно да имаме по-малко от 5 годишен период от сега. Разбира се, тук голямата въпросителна е регулациите. Те все още на практика са далеч от позволението на нещо такова да се случва с много голяма степен на сигурност. И трябва да се оптимизира, за да няма пък много грешни, фалшиви сигнали към системата и това да направи един изкуствен шум и да не се стига наистина до реални хора с реални проблеми. Тоест в един момент човек да си каже, че системата не работи добре, постоянно мига нещо, има съобщение за опасност, пък аз съм добре. Това и ще да изисква известно нагласене, точно така. Или пък лекаря, който получава тези сигнали, ще ги игнорира. А повдига ли това и етични аспекти, свързани с поверителност на данни? Знаем, че все пак все по-инвазивни. Светът става все по-инвазивен, така да се каже, с всякакви технологии, следене. Със сигурност достъпа до данни технически и по същество е много важен аспект. Затова съществуват доста регулации, както е GDPR по принцип в Европейския съюз, както е HIPAA като една шапка от политики, свързани с достъпа до медицински данни. Стои, разбира се, и етичния въпрос, доколко, например, здравният застраховател, ако това не е здравната каса, както е в България, частен здравен застраховател, трябва да има достъп до тези данни и да ни вдига премията, защото изглежда, че сме по-болнави. Стоят тези въпроси. Като цяло има различни механизми, които регулират това. Но нещото, което в крайна сметка се цели е да се намери баланса между така наречения undercare или overcare, т.е. недостатъчна грижа или свръхпрекомерна грижа, която като и двете са проблем и за пациента, и за здравната система. Има различни стратегии. В интерес на истината, българската здравна система е доста ориентирана към пациента. Вече друг е въпроса на ресурси, възможност за качествено изпълнение на процедури. Но дори като оборудване, българската здравна система е добра. С една технологична модернизация би могла да стане още по-добра и да носи така, доколкото е възможно, удовлетворение на пациента. И повече ползи. Това ли е начинът според вас да се компенсира този недостиг на специалисти, както ви казахте, и световен мащаб?
Да, те всъщност дори е в известен смисъл по-голям в икономически развитите страни, отколкото тук. САЩ като цяло са една от най-страдащите от недостига на специалисти нация. И цената на здравеопазването там е огромна. Тя е над 30% от брутния вътрешен продукт и продължава да расте на годишна база. Вярваме, че технологиите са много сериозен фактор, който може буквално от... Ну и както да кажем, комбайна вече не кара ти да трябва да си на полето и да жениш. По същия начин с поне първичните моменти на прихващане на някакъв вид здравна аномалия могат да бъдат в голяма степен асистирани или дори автоматизирани. Много ви благодаря за този разговор. За мен беше удоволствие. За мен също. А ние се връщаме към новината от началото на предаването. Мисия на НАСА усъвършенства климатичните модели на Земята. Мисията на НАСА – изследване на източниците на минерален прах на земната повърхност, кръстена накратко EMIT, създава първата по рода си цялостна карта на минералите в района на източниците на прах на Земята. На борда на Международната космическа станция е използван спектрометър за изображение, за да се определи точно местоположението на 10 важни минерала въз основа на техните уникални характеристики на отражение и поглъщане на светлината. Този метод на картографиране, съставен от данни, събиране до ноември 2023 година, ще помогне да се разбере по-добре динамиката на разпространението на минералите в глобален мащаб. Иновативният подход на EMIT включва изучаването на земната повърхност от височина около 400 км. Това позволява анализ на области, които са недостъпни за наземни изследвания и някои въздушни инструменти. През 17-месечния период на работа EMIT е заснел около 55 000 изображения с висока резолюция, обхващащи целевия пояс с ширина 11 100 км в средната част на Земята, включително прашни и сухи райони. Основното значение на мисията се крие в нейният потенциал да подобри значително климатичните модели. Разпръскването на минерали в глобален мащаб от ветровити течения влияе върху климата, като поглъща или отразява светлината и по този начин влияе върху атмосферните температури. Обширният набор от данни на EMIT, състоящ се от милиарди проби, надхвърля мащаба и детайлите, предоставени от предишни данни от приблизително 5000 обекта. Това богатство от информация дава възможност на учените да усъвършенстват климатичните модели и да получат по-задълбочени познания за сложното взаимодействие между минералите и климата на Земята. Ефектът от тази мисия се простира отвъд науката за климата, като навлиза в екологични области. Като анализира влиянието на разнасяния от вятъра прах върху екосистемите, дава представа за явления като цъфтежа на фитопланктона в океаните и разпределението на жизнено важни хранителни вещества от Андите до Африка. Учените очакват да използват данните от EMIT за изграждане на по-усъвършенствани модели за пренос на прах, което ще улесни подробното разбиране на движенията на основните елементи като фосфор, калций и калий на огромни разстояния. Освен това, възможностите на EMIT включват идентифициране на различни характеристики на повърхността, от растителност и сняг до лед и минерали, създадени от човека. Това беше всичко за този епизод на Футуризъм. Гледайте ни следващия четвъртък от 21 часа по Бумър ТВ България.